Русе е един от най-старите български градове. Разположен на десния бряг на река Дунав, и днес градът дължи своето икономическо развитие на благоприятното географско разположение. По данни от 2013 година, населението на града е малко под 150 000 души. Независимо от сложните демографски проблеми на страната, Русе остава един от най-важните икономически центрове на България със своята индустриална, транспортна и енергийна инфраструктура. Община Русе се захранва с електроенергия от една по-голяма подстанция – 220 на 110 на 10 кВт и 5 по-малки подстанции. Фирма ВиК снабдява града с вода от 271 източника със средногодишен дебит близо 5000 литра в секунда. През последните години Община Русе привлича значителни европейски средства чрез различни международни програми. Една добра практика е проектът БЕКА. От българска страна в него партнират Община Русе, Общинска енергийна агенция Русе и Русенският университет Ангел Кънчев. В университета се обучават около 10 000 студенти. Най-голям е факултетът по електротехника, електроника и автоматика. Техническата реализация на проекта БЕКА е дело на високо квалифицирани специалисти от компаниите Аква Р ООД и ЕОН България. Университетски екип реализира мениджмънта на пилотната инсталация. Основната цел на проекта е да се постигне икономия на електрическа енергия и на вода, разбира се. Всички знаят, че това са двата най-важни въпроса на съвременния свят, чрез получаване на информираност за разхода на тези два много важни елемента от живота на човека. Същността на проекта БЕКА е в изграждане на система от електронни електромери и водомери, така наречените смарт-устройства, в жилищен блок 50 на русенския квартал Дружба 3. Този блок е общинска собственост. Апартаментите се предоставят на граждани, които нямат възможност да се здобият със собствено жилище. Блокът е изграждан преди десетилетия, когато на енергийната ефективност не се е обръщало достатъчно внимание. В блока няма централно топлоснабдяване. Основни консуматори на електроенергия са отоплението, бойлерите за топла вода, разбира се и осветлението и домашната техника. Във всички апартаменти са монтирани електронни водомери и електромери. Това дава възможност на наемателите да следят в реално време консумацията на вода и електроенергия. За целта група софтуерни инженери от университета създава подходящ софтуер, който лесно се усвоява от потребителите. Използвани са модерни апаратни средства на съвременна информационна технология, интелигентни водомери и електромери, система за автоматична регистрация на различни параметри, захранващи устройства, защитна и комуникационна апаратура. Тази система позволява разхода да се следи от отделния консуматор без да напуска жилището си или от компютъра, където и да е. Системата е изпълнена с водомери и оборудване на немската фирма Sensus, което е гаранция за точно измерване и дълготрайност на системата. Във всеки вход на блок 50 са монтирани главни водомери и електромери, специални електромери за измерване разхода за общо осветление и за асансьорните уредби. Така специалистите са обхванали общия разход на вода и електроенергия в блока. Изградената система позволява измерване на консумираната вода и електроенергия през определен интервал от време. Данните се предават по интернет за анализ в компютърния център на университета. Университетският екип по проекта провежда периодични срещи с обитателите на блок 50, потребителите на смарт-системата. По време на срещите се обсъждат различни възможности за оптимизиране на потреблението. Графичното представяне на данните е особено подходящо за анализ на енергийно потребление. В дома на Пенко Мотафов тази операция е лесна и любопитна и за него, и за неговата дъщеря. Хубава е програмата и лесно достъпна. Въпреки, че не съм учил за компютри, това не беше заложено в учебните програми, както сега всички деца учат. Бързо се оправям, с помощта и на дъщерята, защото тя учи в момента. Изпълнението на проекта БЕКА започна в началото на 2011 и приключи в края на 2013 година.
Основните моменти от реализацията са представени пред студенти и академична общност, както и на национални и международни конференции. Местните власти също проявяват интерес. Впечатляващи са резултатите от проекта БЕКА, които водят до намаляване на потреблението на електричество и вода. Те са и стимул за мултиплициране в различни по предназначение сгради. Проявеният интерес, включително и от професионални организации, е гаранция за нови реализации на подобни европейски проекти. Разбира се, и крачка напред за пестене на енергия и опазване на природните ресурси.